Всички слушајте, од најјаката фирма, за фирма Гошов Германија, и за најјаките момчета. Номер едно, шефът с панамерата, в Германия вади пари, винаги над масата. Најјаката фирма, всички го знаят, където мине, успехи валят. За најјаките момчета, екип без страх, работят здраво винаги на макс. От Германия до България гърми, Гошо шефа и всичко върви. Респект за фирмата, респект за труда, најјаките момчета, това е съдба. Гошо напред, никой не го спира, Германия знае, той доминира. Айде Гошо, айде Гошо, Панамера гърми, најдобрата фирма, всичко върви. Айде Гошо, айде Гошо, бизнесът му свети, в Германия всички знаят, че той е шефа.